Десетки нарисуваха независимостта на парахода Радецки в Козлодуй. Иновативната инициатива е на Национален музей Параход Радецки и се случва за първи път на атрактивната забележителност. Идеята идва от новия ръководител на музея Кирил Трифонов, който е най-младия жив кадър в културната институция. В студиото на Добро утро Северозапад Трифонов обясни, че независимостта е представена като млада българка, облечена в българския трибагреник. Още по темата може да видите и на нашия сайт rmtv.bg.